песен ще ви обясня. Тази песен ние изпълнихме за първ път, Милата Коледа. Много ни хареса, когато я изпяхме, почувствахме сякаш, че ние се прочистихме, нещо добро се роди в нас. А в тези моменти имаме необходимост от добро, да бъдем добри, да се обичаме, да си помагаме. Също ние искахме да изкараме поне още една Коледа заедно с формация. Обаче няма как, всеки поема своя път. И затова решихме така по една позиция да си открием и тази песен. И така аз познавам, има малко писал, това е формация. Какво значи формация? Самата буква обединява много неща. Музика, младост и така нататък. Това са абитуриенти от 12 клас музикална паралелка. Тук няма какво да обяснявам повечето от нашето училище. Всеки от тях владее по някакъв инструмент, плюс пиано. Те са учили много дисциплини и заедно с тях ние създадохме някакви и друга песен. Но аз много се разприказвах, просто следва да чуем някои работи, които ние създадохме и някои работи, т.е. повечето, които са така вечно зелени, неувекващи. И вярвам, че много хора от вас тук има, които като го чуят така с някаква носталгична усмивка, ще се върнат доста години назад. Желая приятно слушане. За сега предоставям микрофона на Цветомира.